Така, замислете се дали имате 20 години опит или имате една година опит, повторена 20 пъти. В отговор на този въпрос се намира и развенчаването на мета за полезността на големия опит от многото години работа. И то е особено виден в армията, където военните служители повтарят една и съща година 20 пъти и след това се пенсионират. Вероятно сте забелязали това в други професии където 20 години хората работят едно и също. Но не мога да кажа, че ще имат 20 години опит. Имат просто 20 повторени години. Една година повторена 20 пъти. Така да, дали го забелязвате около себе си не е толкова важно, защото естествено, скъпи слушатели, по-важно е дали го забелязвате, отговор на този въпрос, в собствената си работа. И особено тогава, когато наймате хора с много опит в кавички. Дали тези хора наистина имат натрупан полезен опит или имат натрупани безпаметни повторени години? Лесно ще си отговорите на този въпрос, след като медитирате малко с предпоследния абзац на днешния епизод. Не е задължително да трупате повече полезен опит в нещо и да ставате по-добре в него, само защото го правите отново и отново година след година. Ако това повторение е механично и на автопилот, опитът всъщност има негативно въздействие, защото води до ръждясва рутина, резистентност към промените и една безпочвена надменност. Естествено, трупането на опит може да има огромно значение. Никой не става добър в работата си без прословутите 10 000 часа. Въпросът е в това какво точно се случва в тези часове. Ежедневно усъвършенстване или автоматично въртене на службомера. Опитът е отличен учител, само когато ученикът е отличен ученик. Тавтологията тук е умишлена и значението ще се разкрие само ако спрете и се. Замислете няколко пъти над това изречение. Пак ще го повторя. Опитът е отличен учител само тогава, когато ученикът е отличен ученик. И сега ето го и предпоследното изречение, за което стана въпрос в началото, което ако си медитирате малко върху него, ще ви се. ще има разяснение. И то е следното. Преценявайте тежестта на опита на база на това, което той показва на практика, а не на база на това, което подсказва на хартия. За месец имате 20 години опит или имате една година опит, повторена 20 пъти. Това беше за днес.